качеството на строителството. В последно време той изиграва важна роля при вземането на решение за покупко-продажба на имот, категорични са експертите. Потенциалните клиенти насочат своето внимание все повече към новото строителство. Все повече роля в вземането на решение за покупко-продажба на имот е качеството на строителство за едно жилище. В това число имаме предвид състояние на сградата, не само параметрите на жилището, но и качеството на комфорт, което предлага и цялата жилищна сграда. Наблюдаваме как в рамките на един същи квартал, дори една улица, цените понякога са дори значително по-високи, понякога 100% по-високи, само единствено заради по-доброто качество на строителство на сградата. Все повече хора се осмеляват да си купят жилище на зелено, защото цената е по-ниска. Според Анета Бокова, изминалата година може да бъде определена като година на новото строителство. Това, което наблюдавахме през 2016 е, даже ние така казваме, че беше година новото строителство, тъй като интересът се насочва към купка на имоти в развиващите се квартали. Говорим за Витоша, Кръстова Вада, Манастирски ливади дори, изобщо по цялата дъга, по цялата южна дъга на околовръстното шосе, където като цяло се концентрират така сгради тип затворен комплекс, които отново започват да нашумяват и да стават популярни сред купувачите. В избора си на жилище важен фактор се оказва и локацията. Апартаментите в близост до метро са предпочитани. Най-голям е процентът на покупката на тристайните апартаменти. През новата година тенденцията е интересът да е повече към жилище в затворени комплекси заради удобствата и по-голямата сигурност.